Днес отиваме на връх Камен дел, най-лесният път към небето над София. Ще видите как се играе футбол на върха, двуметрови преспи, покривайки цели дървета и мостове, уникални гледки и невиждана буря. Здравейте хора, включвам се от пътя към връх Камен дел. Както виждате, най-вероятно и чувате, супер много духа вятър. Дано да се чува добре гласа ми, но вече сме по пътя към Камен дел, както казах. Тръгнахме с колата от София, но на Драгалевския манастир ни спря патрулка и трябваше да отбием. Явно не пускат леки коли след 10 часа сутринта и можеше само с автобус, така че, както вече сте видели, дойдохме до тук с автобус. Няколко километра и само ще ви върна телефона да видите какво става. Як тайминг. Пича с хвърчило кара ски. Инсейн. Мали топ кадър. Доста як тайминг. Да, както казах, качихме се с автобус до хижа Морени и оттам по пътя към Черни връх. Малко по-нагоре се отклоняваме към връх Камен дел. По принцип вече сме ходили, но беше доста отдавна и нямаше сняг, беше лятото. Да, сега е доста по-яко и гледките са доста по-яки. Надявам се да ме чувате добре. И ето, едни приятелчета тук има, сега ще ви покажа. Духа ли бе? Много. А? Много. Виж, не мога да си държа телефона хубаво със стойката. Толкова много духа. Да, отиваме там в дъното е връх Камен дел. Има доста яка гледка, но като гледам има доста мъгла. Както знаете, София е винаги в мъгла, особено зимата. Сега ще видим дали ще се открие някаква гледка или ще гледаме облаци и мъгла. Това по принцип е мост. Вижте колко е висок снега. Това по принцип е дръжката на мост.
Така че виждате колко сняг има. И така, ще се видим като сме там вече. Само да покажа, че това са върховете на дърветата. Тоест има стабилност някакво. Знам, може би 1-2 метра поне. Ето виж, това е върха. Обаче вятъра е много силен. Около 50-60 метра в секунда. Няма представа какво е това. Чакай да си изчакам помощничката. И така, вече сме на връх Камен дел. Гледката е впечатляваща. Сега ще видите след 3, 2, 1. Намерихме едно място, което не духа толкова много. Сега ще хапнем и ще снимаме малко от тук, половин 1 час и след това обратно към вкъщи. Нали така? Да. Айди! И така, това са сандвичите, които направих с нощи. Имат пълнозърнест хляб, високопротеиново сирене или кашкавал, високопротеинов кашкавал, шунка, пуешка, 2 вида хайнц сос и общо взето е това. Едните са без сос за ния, само че не знам кои са точно. Сега ще разберем. Този е с сос. И така, хапваме набързо, снимаме няколко видеа от тук и ще се видим на връщане. На здраве! Не знам колко ме чувате, обаче за броени минути времето стана супер по-лошо. Вятърът е много по-силен. Ехе. Слънцето се скри. Вече няма слънце и стана сигурно 10 градуса по-ниски температури. Супер студено, супер силен вятър. Ако преди сутринта беше 50-60 метра в секунда,
по моя преценка. Сега е над 100 и почти няма хора по пътеката. Срещнахме само един-двама човека. Просто времето много рязко се влуши и затова бързаме да се приберем до колата и най-вероятно няма да има много кадри от това как се прибираме. Затова ще се видим чак в колата. Просто много студено. Хайде! Ужас! Ще се видим в колата! I'm dying! Сега съм с аудиото на iPhone-а. Няма допълнителен микрофон. Не съм сигурен дали въобще се чувам. Трябва супер силно да викам. Но положението е... Положението е много страшно. Толкова силен вятър, не знам дали ме е духал някъде някога. Но исках просто да видите как е без допълнителен микрофон, без филтри, директно от телефона. Надявам се поне да се чува. Ще се видим в колата. И така, вече сме си в количката на топличко. Беше много страшно положението, вятъра беше супер силен и супер студен. Слънцето се скри, паднаха температурите, все едно беше буря. То направо си беше истинска буря. Затова на връщане не съм снимал нищо почти. Ето сега може да видите и колко време ни е отнело с всичкото снимане. 2 часа и 9 минути, 8 км, 700 калории, общо 1000. Average heart rate 120, 280 метра сме изкачили. И да, като цяло на връщане пак си хванахме автобусчето, спряхме на спирката, на паркинга и сега палим колата и отиваме да почиваме, защото се изморихме доста. Ще се видим отново в къщи. И така, вече сме си в къщи. Изкъпани, наядени, оправени, на топличко, полегнали, изпънали се. Ние в момента е в другата стая на диванчето, почива си. Аз точно преглеждах кадрите от деня и нещо ми направи впечатление, за което искам да се извиня. На кадрите, които говоря, когато вървим към връх Камендел, микрофона се люшка насам натам, върти се наляво, надясно. Аз и в момента го правя. Но на доста места не се чува звука, прекъсва, понякога е по-слаб, понякога по-силен. Затова искам да се извиня. Не е на необходимото качество, на което искам да е, но ще знам за другия път, ще го фиксна 100%. Всичко стана, защото не го бях стегнал достатъчно. Беше и така отпуснато и аз като вървя, вятъра го духа, той наляво надясно са клатушка. Трябваше просто да го стегна, но нищо. Другия път ще знам. Така че ако искате да виждате още такива видеа, абонирайте се за канала, ударете лайка, оставете един коментар с това какво искате да виждате от тук нататък. Дали повече влог видеа, дали повече видеа на различни теми, на които да говоря, както преди малко. И да, ударете камбанката и ще се видим другия път. Чао!